Отново сме в студиото на предаването Брюксел 1, където мой гост вече е евродепутатът Андрей Ковачев. Здравейте, господин Ковачев. Добър ден. Няколко важни въпроса от седмицата. Арестувани български книги в Босилеград. Авторът им заедно с други свои спътници не допуснат в Сърбия точно на деня на западните покрайнини, 8 ноември, за да представи книгата си «Елегия за краището». Как коментирате тези стъпки? Трябва ли да бъдат сезирани евроинституциите за тези действия на Сърбия? Между впрочем, да споменем тук, че вие сте автор на предговора на книгата на Едвин Сугарев «Елегия за краището». Да, точно така и точно на деня, когато Европейската комисия представи докладите за страните от Западните Балкани по пътя на европейската интеграция. Изключително безобразен акт. Акт, показващ, че инерцията от времето на Титова Югославия продължава в сегашна Сърбия, за това, че техните служби, системата за сигурност в съдилища, прокуратура, полиция не се е много променила от времето на Титова Югославия и вижда в българите някакъв проблем. Абсурдни са обвиненията, че тази книга, на която, както казахте, аз съм написал предговора на господин Едвин Сугарев, разпавала междуетническа омраза, религиозна омраза и някакви други... И нетърпимост. Нетърпимост. Вие сте я чели книгата. Абсурдно видяхте ли и най-малкия намек за това? Абсурдно е това, което говорят. Не, разбира се, и няма как, между другото, малко повтарят и нещата от Северна Македония. Когато кажеш исторически факти, другата страна казва, не, това е омраза. Ме не може да е омраза нещо, което е исторически факт. Добре. Ньойския договор е исторически факт. Земи, които са били с огромното мнозинство българско население, са откъснати от България. Това е просто така. Сега са едни от най-изостаналите краища на Сърбия. Източна Сърбия с изключително много икономически проблеми, липса на възможност хората да получат адекватно образование, да имат адекватно кариерно развитие и обезлюдяването на тези региони е много сериозно. За това говори преди малко и Едвин Сугарев, а и Александър Сиди, както и Александър Димитров, но ще бъдат ли сезирани евроинституциите? Какво трябва да направи България? Ето, веднага след този случай сръбският посланник у нас беше извикан в дирекция Европа на Министерството на външните работи и беше изразен остър протест пред него. Достатъчно ли е това или България трябва да се замисли за по-нататъчни стъпки, защото Сърбия преговаря в момента за членство в Евросъюза? Това е добра стъпка. Много ясно и категорично Министерство на външните работи изрази позицията, че обвиненията са абсурдни и България поиска обяснения от Сърбия какво се е случило. Аз днес говорих с министъра на европейските въпроси на Сърбия. Също поставих остро въпроса. Бях малко учуден, че тя каза, че не знае за какво става въпрос и че ще се информира и ще ме информира след това. Разбира се, че говорих веднага с Владо Билчик, колегата, който е докладчик на Европейския парламент за Сърбия. Изпратил съм му и позицията на Българското външно министерство и информацията, която имаме досега за действията на сръбската администрация, на сръбската полиция, на граничните служби. Разбира се, граничните служби, те не са инициатор на това, както и когато ме задържаха и мене на граничния пункт. Те изпълняват заповеди, които са им дадени от Белград. Добре, това е по решение на съда във Враня. То няма съмнение, всъщност това е част от белградската политика. Ами това е белградската политика. Днес имах възможност да коментирам. Нека да не забравяме, че на хартия Сърбия има едно от, може би, най-добрите законодателства за защита на национални и етнически малцинства. Но това е на хартия. Може би за унгарското малцинство в Войводина нещата да са доста по-добре, със сигурност е така, но за другите малцинства нещата са катастрофални. Защо казвате за унгарското малцинство в Войводина? Защото еврокомисарят по разширяването от Унгария и може би не забелязва проблемите на българите в Сърбия? Или? Унгарската държава в лицето на правителството на Орбан инвестира милиони, говориме за десетки, не, извинявайте, 360 стотици, милиона, казва Александър Димитров. За стотици милиони евро инвестира в Войводина. Ако вие сте унгарец и искате да си купите... А защо българската държава не го прави? Да си купите имот в Войводина...
унгарската държава ви унгарската помага. Държава една част от парите ще ви ги даде. Сега, това е друга тема. Може би трябва да ме поканите и да поканите министъра на финансите. Колко пъти искаме, да, ние трябва да имаме сериозен финансов ресурс, ако смятаме, че трябва да подпомагаме нашите български общности и да не се започва с това. Ами то имаме и проблеми в самата България. Да, имаме проблеми и в България, в българските общини и българските населени села. Има, но тогава трябва да кажем, отказваме се. Тогава трябва да сме честни да кажем, имаме си проблеми в България достатъчно, не ни трябват българите по другите места. Ако това е нашата политика, да се надяваме, че не да и други държави ясно. Имат вътрешни проблеми, а подпомагат общностите си за граница, в частност и Унгария, но и другите държави. Самата Сърбия го прави, между впрочем. И самата Сърбия, разбира се, Сърбия има толкова много влияние в съседните държави, да. Както и в Косово, в Черна гора, виждаме в Република Сръбска, Македония. В Македония да не говорим. И само да кажа, все пак едно не може да не кажем и за, другата тема. Да, за Захариев, който се води кмета на Босилеград. Босилеград, който се води и председател на българската етническа общност или заедница в... Да, Евин Сугарев намекна, че тези избори са били нагласени, резултатите от този Значи един този фен избор. На Тито, който лично ми е казвал, няма да промена, не може да се промени името на централната улица на Босилеград, която се казва Маршал Тито, на където е Екица, където беше извършен център, да. Културно-информационният център на сръбската полиция се нарича Маршал Титов. Аз още преди 15 години съм описал писмо, преди 12 години и най-накрая той ми каза, не, никога няма да се промени, защото хората много харесват Маршал Тито. Еми, това е закостеняло толкова много югославизма и комунизма в главите на тези хора, че е много-много трудно промяната. Между другото, и в България има такива места. Георги Димитров е всяка втора улица в много населени места в България. За Босилеград сме да твърдя, че това може би е закостеняло мнение на управниците, не е на хората. Съм разговаряла Разбира с тях. Се, че не е на хората. Те не смятат така. За лицето Добре. Захариев. Република Северна Македония, за кмета говорите. Република Северна Македония, докладът на Еврокомисията беше оповестен тази седмица. В доклада ясно се казва, че българите трябва да бъдат включени в конституцията на държавата. Освен това, вашият случай с недопускането ви в страната също е в доклада. Какво друго прави впечатление, различно от миналите години? Виждаме, че има надграждане в положителна посока. Също така се говори за престъпленията от омраза. Описани са и въвеждането на тези странни закони, които забраняват българските културни клубове, на наименованията на които са Цар Борис III и Ванчо Михайлов в Битола и в Охрид. Много важно, в доклада е записано, че Република Северна Македония трябва да изпълнява подписаните и ратифицирани договори с Гърция и с България, и за България е допълнено с двата и протоколите протокола. Към тях. Много е важно, защото в тези протоколи са описани тези наши проблеми, исторически, включително и учебниците. И смяната на учебниците спрямо историческата истина и реабилитацията на жертвите на комунизма, и езика на омразата. Езика на омразата, тези артефакти, или както те ги наричат споменици, които насаждат тази омраза, че българите са гнусни български фашисти и гнусна българска ръка, която е убила някого си. Всичко това прави една атмосфера на нетърпимост към българите и към тези смели македонски граждани, които имат смелостта да се самоопределят като етнически българи и знаят и да го своята история, да го заявят публично. Те са тероризирани, те нямат възможност за кариерно развитие, няма и почти никъде в държавната администрация някой, който да е открито заявяващ своята българска идентичност гражданин и да има възможност да бъде в правителствена някаква агенция, в министерство, в полиция, в прокуратура, в местната власт, в самоуправлението. Няма такива. Има, разбира се, албанци, сърби, власи. Това няма нищо лошо, но българи няма. Защото все още инерцията от Югославия си продължава. От тук нататък какво следва, след като всичко това вече е включено в доклада на Еврокомисията? Ако те наистина искат европейска интеграция, би трябвало да
върват напред и да изпълняват това, което са поели като ангажименти. И включването на българите в Конституцията, и разбира се, не само това формално включване, но и гарантирането на техните права. Това да не се притесняват тези хора да заявят своята българска етническа принадлежност. И това не е този страх, който да насаждат, че има българизация. Ама вие, ако се страхувате от това, значи имате голям проблем с идентичността си, че не е толкова силна, че заради това хем от една страна смятат и говорят насякъде и тръбат, че имало 3500 българи, хем от друга страна толкова много се страхуват от българизация. Изключително неадекватна, как да кажа, обосновка на отказа да включат българите в Конституцията. Смятате ли сега, че след този... И все пак ВМРО ДПМН иска, Християн Мицкоски иска да стане министър-председател на следващите избори. Смятате ли, че това ще доведе до промяна на позицията на ДПМН, при положение, че и Еврокомисията вече го казва в доклада си, едно към едно? О, не. Не. Аз съм убеден, че колегата Християн Мицкоски от ВМРО ДПМН иска да стане премиер и му е абсолютно все едно дали сега ще започнат преговори или няма да започнат. Той иска да стане министър-председател на тази държава. Това е негова идея фикс. И като стане министър-председател, той казва... И ще загърби ще европейското бъдеще на страната не, си? Не. Напротив, той навсякъде, пред всеки международен партньор, казва, няма никакъв проблем с България, защото аз като съм министър-председател, аз знам как да оправя нещата и тогава нещата ще се тръгнат с България. Но първо аз да си спечеля изборите и да ставам министър-председател. Сега, всяка партия, разбира се, иска да спечели изборите. Аз не казвам, че е лошо нещо. Въпросът е, че не трябва да се торпедира бъдещето на държавата и не знам как ще се оправят след това нещата. Аз нямам нищо напротив премиер да стане Християн Мицкоски, но въпросът е какво след това, как наистина, защото на въпроса как ще се оправят нещата, той не отговаря. Той казва, че знае как да ги оправи, но не казва как ще се направят след като казва, че е срещу договора за приятелство и добросъседство, след като искаха казва, че... Искаха денонсиране даже. Иска денонсиране на договора, след като продължава да настоява, че българите са най-лошите и асимилатори, окупатори и фашисти, след като продължава да манипулира, казвайки, че не е историк, продължава да говори исторически неистини. Но разбира се, тук има и едно съревнование между управляващите и опозицията и Пендаровски иска да бъде преизбран за президент, така че и той се надпреварва с опозицията, кой да е по-големия защитник на македонската идентичност от лошите българи. Много, аз го казвам малко иронично, но е де-факто много тъжно, защото те няма от какво да се страхуват, няма от какво да се плашат. Ние сме им подали ръка от толкова отдавна, от 30 години. Няма никакъв проблем с сегашната им идентичност, с сегашният език. Въпросът е само младите поколения да не бъдат индоктринирани в омраза срещу българите. Това е единството и да има абсолютно европейско, демократично, нормално развитие на тази държава. Друга без важна омраза. Тема, защото вървим към края на разговора, Шенген. Имаше конференция в Европейския парламент тази седмица, на която присъства и главният прокурор на България. Успяхте ли като евродепутати да убедите участниците в конференцията и партньорите, които ни налагат вето и не ни допускат? Първо искам да благодаря на моя колега Емил Радев. Много добра организация на конференцията. Имаше приветствие от председателя на парламента, от вътрешния министър на Испания, която сега председателства съвета. Имаше представител на комисията, който препотвърди готовността на България и, разбира се, българската полиция, национална полиция, както и гранична полиция бяха представени и главния прокурор. България беше оценено, че България си върши много добре работата, много добре отколкото някои други страни членки по Шенгенското споразумение и че приемането на България и Румъния ще допринесе за още повече добре, сигурност. Но остават две страни. Остава си двете страни, които са по абсолютно вътрешни техни сега, Австрия проблеми. Казва, че Шенгенското пространство не е готово, то не е достатъчно реформирано, трябва да има реформа и след това да има разширяване на Шенгенското пространство, но пък евродепутата Андрей Новаков казва, добре, но Хърватия беше скоро приета в нереформираното Шенгенско пространство. Тоест, този аргумент на Австрия би трябвало да отпадне. Склонна ли Австрия да даде
Ето тук път имаме на България, и Румъния. Геополитически елемент, откъде получава Австрия също и оттам минава миграционния тръба. Поток. Не. Енергийни източници също има за Австрия, които минават от през Хърватска. А миграционния поток за Австрия откъде минава, тъй като Австрия се страхува от мигрантите. Да, затова поставих този въпрос, че по същия път минава. През Сърбия и през Орбан също минава, през Унгария. Но не трябва да се затваряме очите, че има миграционен проблем. Той е и движеща сила на много политици в Европа. Затваряне на границите. Има проверки между Италия и Австрия, между Германия и Австрия също се въведе контрол, но това по никакъв начин не отменя въпроса за нашето приемане в Шенгенското пространство, което, пак да кажа, всички експерти са единодушни, че то увеличава сигурността на Шенгенското пространство. Ние допринасяме за повече сигурност за всички граждани на Европейския съюз. Добре, Румъния обаче явно се умори много от чакането и ето тази седмица президентът и премиерът направиха изявления в различна посока. Президентът каза, след като чухме изявлението на министър-председателя, че Румъния може да обмисли отделяне от България за присъединяването си към Шенген. Президентът Йоханис пък каза, че най-добрият вариант е двете страни да влязат заедно. Какво показва всичко това? Иска ли Румъния да се отдели наистина от България? Не, категорично няма такива нагласи за отделяне. Винаги е ставало въпрос за България и за Румъния заедно да бъдат приети. Защо Румъния прави тези изявления? Премиера в частност. Отделни политици правят каквото пожелаят. Разбира се, това си е в вътрешно-политическият дебат. Защо канцлера на Австрия не прие приемането на България и Румъния? Заради избори, които чака и иска да ги спечели. Същото е и в Нидерландия. Имат на края на този месец избори. Австрия очакват март месец, по всяка вероятност, да имат също парламентарни. Но декември е преди март, а тогава очаквахме приемането ни и все още го очакваме. Премиерът каза, че е умерен оптимист. Добре, ще проследим развитието. Дано да има добро развитие за България. Много ви благодаря.